Разбира се, сигурно има и хора, които харесват това положение с състоянието на водата и цената. Обявявам днес това събиране като събрание. Това не е протест. Искам да го подчертая дебело. По никакъв начин не искам да търсим какво се е случило, какво не се е случило, какво е можело да бъде направено. Факт е, че в момента водата е лоша, факт е, че цената е висока. Че в Симеоновград можем да изтечем една прекрасна шарена черга от много различни по цветове политически партии, които преди всичко са граждани, които живеят тук в този град и също са потърпевши от качеството на водата. И реших, че първото и основно нещо, с което ще се захване това гражданско общество, към което подава покана. И интересното е, че 619 човека вече са се присъединили към тази инициатива, към днешна дата, само за 10 дена, е проблема с водата. Едно от нещата, които сме подготвили за днес, и не само за днес, което може би ще, за няколко дена ще направим, това е, тук виждате, една колективна жалба. Тая колективна жалба е до Държавната комисия за енергийно и водно регулиране, към която всъщност ВИК дружествата са подчинени, поне по отношение на цената. Така, изчетох ви до кого ще я адресираме. Колективна жалба, уважаеми господа, обръщаме се към вас относно недобросъвестното изпълнение на задълженията на оператора ВИК Хасково, район Симеоновград. Грубо нарушаване правата на потребителите на ВИК услуги в град Симеоновград. Липса на инвестиции за подобряване техническата база на ВИК инсталация град Симеоновград. Като изложение, в допълнителната за разпоредба на наредба 9 от 16 март 2001 година, само да ви кажа, че тази разпоредба 9 е разпоредбата, която урежда начините и определя поя питейна вода и определя начините как тая питейна вода да се вмества в едни таблици и рамки от допустимост на разни показатели, химични, механични. Така, в допълнителната разпоредба на тази наредба, качеството на водата, предназначена за питейно-битови цели, е дадено определение питейна вода и то гласи, че това е водата за питейно-битови цели. В раздел 2, член 3 и 4 на същата наредба се оказват основните задължения на водоснабдителните организации за осигуряване и снабдяване на населението с безопасна и чиста питейна вода и регламентира допустимите стойности за показателите, определящи кога една вода е питейна. Второ, в общите условия за предоставяне на ВИК услуги на потребителите, операторът ВИК Хасково се задължава да доставя питейна вода по смисъла на гореспоменатата наредба. Трето, на сайта на Министерството на здравеопазването Регионалната здравна инспекция Хасково е публикувала текст информация за качеството на питейната вода в Симеоновград от 21 март 2013 година. Водата не е годна за питейно-битови цели. Респективно, тая вода не е питейна. От изявлението става ясно още, че на 27 април със заповед номер или кой се от Регионална здравна инспекция дават предписание на ВИК Хасково за провеждане на задължителни хигиенно и противоепидемични мерки с писмо до управителя на ВИК Хасково, но и към момента качеството на питейната вода не отговаря на нормативните изисквания, от което следва, че тя продължава да не е питейна. В заключение на гореизложеното става ясно, че от 2007 година абонатите, живеещи в Симеоновград, не получават и не ползват питейна вода, от което следва първо. Абонатите са ощетени за сметки за услуга от ВИК оператора, се задължават да доставят питейна вода с показатели сур, така както пешка, която не получават от около 6 години. Абонатите, живеещи в града, понасят финансови щети заради мръсната вода, поради това, че повреждат битовите си уреди, финансово затрудняват
битуването и заради принудителното източване на силно замърсена вода до избистрене, плащат мръсна вода, която няма как да са ползвали. Не на последно място, действията или бездействията на ВиК дружеството и контролните органи застрашават здравето на живеещите в Симеоновград. Над 50 пъти са повишените допустими норми на мангана във водата, който се натрупва в организма и това предизвиква необратими здравословни проблеми. Във връзка с това нашите искания са незабавно да се наложи понижение на цената на водата, доставена от оператора. Колкото и да така имагинерно да звучи, ние си го искаме. Финансово обезщетение за нанесени финансови щети вследствие неправомерни вземания за минал период, считано от 27 април 2007 година за абонатите на Симеоновград. Трето, осигуряване на питейна вода или осигуряване на алтернативен източник на такава за жителите на Симеоновград от страна на оператора до отстраняване на несъответствията в качеството на водата и достигането на тази вода на нормативните изисквания. С други думи, ако трябва е тук през 50, 60 метра, 100 метра, 200 метра да има водоноска с питейна вода, а не да ходим тук из целия район да търсим чешми, от които да се налеем вода. И предприемане на конкретни действия от страна на ВиК Хасково, съвместно с Министерство на регионалното развитие и Общинска администрация Симеоновград за извършване на финансиране по проект за разширяване, разрешаване на проблема с липсата на питейна вода. Значи това е колективната жалба. До уважаемите дами и господа власт имащи, като се започне от многоуважаемия господин управител на ВиК Хасково и цялата му администрация, премине се през цялата бюрократична машина на тая наша държава и се стигне до господата от върховната власт, които са избрани от народа, респективно и от мен, за да работят в името на народа. Всички вие имате ли представа за кашата в тая държава? Вие, господа депутати, които ковете законите на тая държава, има ли смисъл да го правите, когато те не се спазват? И то не от редовия българин, а от институциите, които са част от държавния апарат. Тоест, част от вас. Когато едни съвестни платци на ВиК услугата, която ползват, решат да подадат жалби, поради факта, че не получават качествена услуга и в същото време плащат неоправдано високи цени за нещо, което не получават, и всевластната администрация на ВиК дружеството не приеми тези над 200 жалби, това какво ви говори? Някой ще ми каже ли как аз и моите съграждани да защитим правата си? Една възмутена симеоновградчанка. Браво! Аз също съм консуматор на тази вода. Моето семейство, моя дом. Пристига същата вода, която пристига и при вас. Така че по-скоро тук днес дойдох в качеството си на граждани. Но в никакъв случай не бягам от отговорностите, които все пак има общината и в мое лице като кмет. Господин Чанков, тук говори някои неща. Аз не мисля, че има община, че има кмет, че има общински съвет някъде в България, който при един такъв проблем да не взема и да няма някакво отношение. Последните две сесии на Общинския съвет, господин Чанков, през месец май и месец юни, проблема за качеството на питейната вода е разглеждан. Последното мое писмо като кмет до министър-председателя, до финансовия министър, до министъра на регионалното развитие е с дата 6.1 тази година. Едно гневно писмо, което, ако някой желая, може да го види при мене, с около 10-15 страници. Моление до ден днешен нямам отговор на това писмо. То преди 2 месеца някъде имахме надежда, че ще бъде изградено пречиствателно съоръжение за питейни води в Симеоновград и цяло финансирано от Министерството на регионалното развитие. Там
е имало провеждане на конкурс, избран е проект, извървяна е цялата процедура на съгласуване, избран е изпълнител на СМР на този проект на стойност 4 милиона и 700 хиляди лева. Подписан е договор с изпълнител за изграждане на това съоръжение. Преди два месеца започнах да разбирам, че това няма да се случи. Официално на 9-7, преди няколко дни, получих отговор от господин Бързев, шефа на ВИК Хасково, че договорът е прекратен и тепърва в отдела за обществени поръчки на Министерството на регионалното развитие започва да се подготвя процедура. Уверенията са, че са отделени средства на първо време за проектиране. Не искам да бъда адвокат на ВИК дружеството, но нито общината, нито самото ВИК дружество, което е оператор на територията на общината, може да осигури тези около 5 милиона, които са необходими за изграждане на това съоръжение. Да, това може да се случи само и по най-бързия начин, чрез директно финансиране от републиканския бюджет, респективно от Министерството на регионалното развитие, където са ВИК дружествата, те се съдържават. Интересно, защо в ВИК Хасково няма изградена цена за вода с непитейни качества. В нашото ВИК Хасково няма такава цена. Аз съм взел случайно от сайта на ВИК Варна. Там има изградена цена за... Тя не е промишлена, се води точно така. Цена за доставка на вода с непитейни качества. Така, заповядайте. Само ще ви помоля да се представите, за да не объркам нещо в титлата ви. Оле, душа! Никола Каракихайов съм, съм главен инженер на ВИК Хасково. Разбирам вашия проблем за това, че водата не отговаря на питейно-битовите качества, съгласно наредба 9, както се цитира тук, и министър и РЗИ Хасково, на които забранява пиенето на вода. За, водата да се ползва за питейни нужди, тя само да се ползва за битови нужди. Проблема обаче не е питейно-битови, да? Да, така се забранява. За питейно ги тя не може да се избие абсолютно нищо с нея. Сега, ето виждате каква е водата. Такава може да се получи, когато има водопроводна авария, спиране евентуално на ток. Това е нон-стоп. Сега, не е нон-стоп. Нека някой да напълни едно шише. Нека да го изслушаме. Той има право, както той има. Да ви кажа, значи проблема обаче не е от вчера. Нали, както е започна. Значи самия проблем е от много години. Това водоснабдяване на Симеоновград, сегашното, е от 82 година. Е въведено в експлоатация. При точно тези показатели. Още от тогава започва и се дават становища от различни професори за изграждане на пречиствателна станция, значи пречиствателно съоръжение. Не може по друг начин да се намали съдържанието на мангана. Може, казвам, както се опитваме ние да направим. И в последните два месеца, значи мътната вода не значи, че е манган. В момента. Значи, той има и други примеси. Самия манган в последните два месеца в три пункта има в Симеоновград, в които взима РЗИ и нашата лаборатория. Са под нормата, но като казвам, в предишните два месеца има когато е и 600, 10-12 пъти над нормата. И зато и единственият начин за решаване на проблема е пречиствателна станция. Инженеринг, значи проектиране и изграждане. Значи това е начинът. Ако тогава се беше случило то и нещо, сега нямаше да бъдем на това събрание. Нали така го казах, събрание. Още в септември месец, на 18 септември, регионалната здравна инспекция
и ВИК Хасково, проведахме среща не само за Симеонов град, а за всички, които имат вода с отклонение. Има такива 5-6 населени места, които също като вашия град, имат вода с отклонение топло за манган. Нали? Това положение бяхме единодушни да свикаме кризисния щаб в областния съвет. И на 3 октомври с едно писмо сме и доклад от наша страна с всичките проблеми, специално за пречистването на водите, които с отклонение сме свикали кризисния щаб в областния съвет. След това извикаха всички кметове при областния управител. Значи имаше работна среща. На него си дали това нещо, като спешно да се търсят пари от бюджета, да търси от Министерството на регионалното развитие пари от бюджета за изграждане на такива пречиствателни съоръжения. Извинете, може ли да видим? Сега 2.44 ви е цената на водата. Ако дай Боже във времето се изгради пречиствателна станция, значи ли, че това ще стане 4 лева водата? Ами колкото се покажат разходите, така е. Ето в град Хасково, пречиствателна станция за отпадъчни води, ние плащаме с 43 стотинки отгоре, граждани. В Хасково, заради това, че има. За мен е грешна политика на държавата. Вие, ВИК дружествата, работите според закона за регулиране на водите, нали така? Това е един от законите, по които вие работите. В този закон за регулиране на водите, член 7, точка 3, защита интересите на потребителите. И член 5, отчита нуждите на потребителите, както поради географски, теренни или други причини се намират в неравностойно положение. Аз мисля, че ние се намираме в неравностойно положение и по този закон би трябвало да отчетете нашите нужди. И при формиране цената на водата, да не сме на едно ниво с Хасково, а спрямо това, което получаваме. Или, както беше изпоменато, защо няма друг вид вода, която предоставите, освен питейна, след като ние не получаваме питейна. Години наред плащаме 2,50. Искаме на това да се прави. Това е от една седмица. Ето е колко дена. Ето е колко дена. Просто направете анализ. Не забравяйте. Да вземем пробата. Масо казвам, не може да имаме органи, които взимат. Да, не може всяко и само цвете ще подозем. Значи, приемаме, че последните 2 месеца вашите резултати са в норма. От 2007 според РЗИ резултатите не са в норма. От този период насам ние получаваме заповед. Следователно същите резултати постигат и при вас. Какво сте направили вие, какви мерки сте взели от 2007 до преди последните 2 месеца, за да подобрите качеството на водата? Говорим теоретично. Ако също така не ми отговорите колко абоната има Симеонград, но примерно са 2000 абоната. Така, средно подмина, аз плащам около 30 лева вода, ама казваме 20 лева на абонат на месец. 6 години, 72 месеца, 28 хиляди, прави 2 милиона и 16 хиляди лева. Нещо да кажете? А друго да ви? Знаете ли как извършват ремонта вашите хора? Багера издърва дупката до тръбата. Дупката е пълна с вода. Знаят къде е. Спират горе водата, пушат долния край. Та вода всичко да влиза обратно в тръбите, питейната вода. Удря се тапата отгоре и се зарива. Това е ремонта на вашите инсталации. Колко разходи отиват за един ремонт на една тръба? Нищо. Една дървена човек. Ще го доколко е вярно, че се правят икономии по отношение на електроенергията, необходима за изпълване на водата. Верно ли е, че се спират и пускат помпите и следствие на това пускане и спиране на помпите и промененото налягане в тръбите се случва
е това замърсяване. Възможно, но в момента работим непрекъснато. Възможно е кое, че налягането... Възможно е при спиране, както от тока, така и за, както го казвате за икономия. На ток, възможно е да се получи... Колко често се прилага тая икономия? Може през зимния сезон. В лятно време ще останете без количество на водата, ако не работят. Сега в момента работят непрекъснато. Искаме да си решиме по възможно най-добрия начин проблема с водата в Симеоноград. Не използвам израза питейна умишлено. Какво имам предвид? На всички стана ясно, ние сме общо взето грамотни хора, че финансирането не е никак лесно, че процедурите, по които може да се изгради една пречиствателна станция, са промали, бавни и така нататък. Може би тя ще стане в даден момент. Но ние сме провини, честно, мога да го заявя, години наред. Това, че е правено в кавички някакво обществено обсъждане на цената на водата, след като се информира общинската администрация, да, в кавички, защото такова обсъждане вие чудесно знаете, че няма. Значи ние не сме били запознати и с тази процедура. Затова искам, за да не ми се налага да се консултирам и да чета нормативната уредба, вие да ми кажете следното. Във вашите възможности ли, като ВИК дружество, да създадете понятието там течно за някакви си нужди, която тече в Симеоновград, и да предложите на ДКЕВР да изгради цена за тази течност. Или ние трябва да поискаме от съответните органи там, които съставят нормативната уредба държавни, да направи това понятие специално за нашата цена, за нашия град и да ви задължи вас като ВИК, което предлагате съответните разходи за тази течност, да определите някаква цена. Те сделки се включват под масата! Това нещо ви каза ви истината пред очите, защото аз съм бил точно като министър. Аз подам психологията, не ми своето момче, аз подам психологията на началника на речите. Подавам друг материята, ще дам скупата качество. Ако не си мой човек, ако не си мой човек, няма ли ти помогна. Не писма да си пишиш. Любовни писма да си пиши, ще ти ги скъсат и ще ги включа в пасата. Казвам ви ги устината на вас. Идете, отбирявате. Бъдете, идете, отбирявате. Ами аз го казвам. Господин от ВИК, що не му дадохте да си пине малко вода? Качествата и за...